живея град невероятен и некрасив, и неголям. Дали е нефтокомбинатен или пристанищен, не знам. Наверно, само аз разбирам неотразимия му глас, неуловимия му мирис, заключен в името Бургас. Издухан от бургаски вятър, окъпан от бургаски дъжд, аз влизам в малкия театър, в моя ден един и същ. Аз влизам в малкия театър, в моя ден един и същ. Наред 10 по средата, зад масичка с микрофон. Добра вечер, уважаеми другарки и другари, добра вечер, уважаеми дами и господа, добра вечер, скъпи приятели. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата на Коалиция за България. За мен е чест и привилегия да открия тази среща, разговор с музикално-поетично продължение. Наш скъп гост е министър-председателя на Република България и председател на Българската социалистическа партия Сергей Станишев. Добър вечер на всички. Искам да ви благодаря, че тази вечер сте заедно с нас, заедно с мажоритарния кандидат на Коалиция за България, за вашия регион и вашия град, заедно с водача на нашата листа, министъра на финансите на България, Пламен Орешарски, заедно с всички останали нас от БСП и от Коалиция за България. Аз ще смея да кажа, че най-добрият финансов министър, който България е имала за последните 20 години. България да привлече повече от 24 милиарда евро инвестиции, да се гарантира стабилността не само на държавата, не само на валутния борд, но и на доходите на хората и те да нарастват през последните години. Всичко това в много голяма степен се дължи на Пламен Орешарски. И аз днес мога с чиста съвест да кажа пред вас, хората, които подкрепихте БСП, които подкрепихте и мен като водач на листата през 2005 година, че това, което сме поели като ангажимент тогава, в много голяма степен сме изпълнили. Не си хвърляме думите на вятъра. Ако си спомняте, през 2005 година бяхме обещали, че безработицата ще намалее с 240 хиляди нови създадени работни места. Създадохме близо 340 хиляди работни места чрез политиката на държавата. И да наложим понякога в трудни спорове в това правителство ускорено нарастване на доходите на хората. И на работната заплата, и на пенсиите, и на подкрепата за хората с увреждания, и за много други социални ангажименти. И истината е, че започнахме това догонване, ускорено увеличаване на пенсиите от много ниски нива. И затова и днес много хора още живеят трудно. Защото лесно се правят поразии, трудно се правят градивните неща. Те изискват много усилия, много пари, които осигурява министър Орешарски, чрез разумната си политика. Затова да създадем условия младите хора не само да завършат в България, не само да получат диплома, но да могат да намерят работа тук у нас, която да е достойна и която да им позволи да създават семейства в България.
И мога да ви кажа, че и тук направихме немалко. Например, България е страната в Европейският съюз, която има най-дълъг период, в което майчинството се поема 90% като стойност от заплатата, която е била преди това, от държавата. На първо место 410 дни. И това го направи този парламент и това правителство. Миналата година в България имало най-голям брой родени деца от 1992 година. Много хора в последните години, както винаги, търсят нещо ново. Търсят промяната. И виждат тази промяна в политическа партия ГЕРБ, в кмета на София. Много хубаво. Ние обичаме промяната. Въпросът дали тази промяна е към по-добро. Първо, че ГЕРБ няма кадри и не е способен да управлява ефективно в нова, много по-трудна ситуация, защото света е изправен пред световна, голяма икономическа и социална криза. И сега е важно да се знае как да се защити България и хората на страната. Няма да говоря за това какви хора са в листите на ГЕРБ. Защото едно е лидера, друго е пълнежа. И съвсем друго са интересите, икономическите интереси, които стоят за това и които вече кадруват. Това са икономически интереси на хора, които немалко загубиха от икономическата и финансова криза и искат да си го възстановят да си възстановят загубите, чрез влияние върху управлението. Тези хора са достатъчно известни в България и принадлежат на голямия бизнес. И това трябва да се знае. Но има и друга страна, освен слабостите на ГЕРБ, като партия, като програма, като състав и липса на управленски потенциал. Истината е, че на гърба на ГЕРБ в управлението ще дойде господин Иван Костов. Защото Бойко Борисов си го призна вече и официално, че те ще направят коалиция с тези партии, които са в НП. Това е синята коалиция. И това означава, че всичко, което повечето българи си спомнят достатъчно добре, не само възрастните хора, ще бъде повторено. Неща като онази приватизация на Балкан, която е позор за България. Отгоре на всичкото, сегашното правителство, заради тогавашни грешки, беше принудено, защото България беше осъдена от гад Заеви, да плати колко, господин Орешарски? 10 милиона. Компенсация за това, че разрушиха Балкан. Много хора си спомнят и Кремиковци, което беше продадено за 1 лев. И сега също хората в Кремиковци и това правителство и българската държава плаща за начина, по който беше приватизиран комбината тогава. Нашата партия се променя. Тя има някои ценности, които са абсолютно стабилни. Ценностите на справедливостта, на солидарността, на това всеки човек да има равен шанс в живота. Всяко дете, като това дете, което седи на 10-тия ред, независимо от това дали е дете на богати родители или на бедни хора, които са социално нуждаещи се, да може да получи добро образование, да намери работа, да създаде семейство и на свой ред да отгледа своите деца. Затова възрастните хора да имат достъпно здравеопазване и да живеят достойно. Това са ценностите на социалистите. Те винаги са били такива.